На 4 юли 2012 година българският президент Росен Плевнелиев стана първият държавен глава на европейска страна, който посети Гърция след двата изборни тура през април и юни. И това не е случайно, защото... И Булгария оподели сήμερα σημαντικό εμπορικό εταίρο της Ελλάδας παρά την δύσκολη οικονομική συγκυρία. Το 2011 ο όγκος των διμερών συναλλαγών μας αυξήθηκε κατά 18% και ανήλθε στα 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ περίπου, έναντι 2,28 δισεκατομμύρια ευρώ το 2010. Българските представители дойдоха в Атина, готови да споделят опита си. Гърция беше с нас в трудните години за България, когато страната ни започваше пътя си към Европейския съюз, когато 96-та година настъпи финансова криза в нашата страна, 97-та година, която тук не могат и да си представят какво означаваше. Сега обаче ние трябва да бъдем солидарни с нашите съседи в Гърция. Когато те се опитват да излязат от кризата, да им дадем нашите уроци, а уроците, които ние можем да формулираме в България, са на два и те са най-важните. Първо, не може да излезеш от една кризисна ситуация без да запазиш своята фискална и финансова дисциплина. И второ, не можеш без да направиш структурни реформи в обществото си. Двете полки от българския преход се ключат към просперитета. Икономическият ръст ще дойде само от структурните реформи, а не от Брюксел. Това беше категоричното послание на президента Росен Плевнелиев към гръцките политици и бизнесмени. Представители на най-големите гръцки икономически групировки бяха дошли, за да се срещнат с президента Плевнелиев, който им каза: Вие не харесвате думичката austerity, но знаете, а и аз знам, че финансовата дисциплина е важна, включително и на правителствено ниво. Така както едно семейство харчи толкова колкото има и правителствата трябва да харчат толкова колкото произвеждат, а не толкова колкото искат. Само икономически силната Гърция може да задържи мястото, което вече си е извоювала на българския пазар. А то е значително. И елинкия съпендис каталавам сега тин трит тези сто сигурно тон взема на пендишно си Булгария, και περισσότερες από 1.500 ελληνικές επιχειρήσεις δραστηριοποιούνται στη χώρα σε όλο το φάσμα της οικονομικής ζωής και κυρίως τους κλάδους των δικτύων επικοινωνιών, των τραπεζών, των χρηματοοικονομικών συνολικών υπηρεσιών, της βιομηχανίας, των τροφίμων, της μεταγωγής, των υποδομών, συνεισφέροντας δυναμικά στην ανάπτυξη. Ние сме сигурни, че гръцките компании в България, освен че работят добре и създадаха над 100 000 работни места, но и ще ги разширят. България е едно добро място за правене на бизнес и предполага и едно добро развитие. Това, което днес вече договорихме също така с президента Папулес, е, че по отношение на енергийната диверсификация като голям приоритет на България, ние също така ще работим освен за газовата връзка и за свързване на електромрежите по един по-ефективен начин. Знаете, ни чака един общ енергиен пазар до 2015 година и не е необходимо да чакаме до последния момент. Също така знаете, че България е експортьор на ток за Гърция, така че това е в наш интерес. Също така се уточнихме, че България и Гърция ще положат съвместни усилия по някои допълнителни инфраструктурни проекти. Знаете, че ние строиме Струма. Знаете също така, че подготвяме и железопътната връзка от София към Солун, но и вече подготвяме и скоростният път от Видин през Дунав мост 2 към София. Но има нови инструменти, които сега се раждат в Европа и ние искаме да бъдем едни от първите. Давам пример. Connecting Europe Facility е инструмент за 51 милиарда евро, който дава възможност на държавите да инвестират в съвместни проекти в железопътен и воден транспорт. Гърция винаги имаме интерес към пристанищата на Дунава и можем заедно да подготвим проекти. Също така, ние можем да засилим и регионалното сътрудничество. Знаете, че имаме трансгранична програма за сътрудничество и тя има достатъчен ресурс за малки проекти, които да се случат между нашите общини и гръцките общини в пограничните региони. Също така виждаме голям потенциал в общи туристически пакети и това вече го коментирахме. България е прекрасна дестинация за ски туризъм,
Гърция е прекрасна дестинация за морски туризъм, но междувременно и Черно море има своите добри перспективи, така че заедно ние можем да предоставяме туристически пакети. Президентът Росен Плевнелиев обяви, че всички тези проекти ще се конкретизират до края на годината, когато ще се проведе и второто съвместно заседание на правителствата на двете страни.